Предлагай се зад гърба им. Пламене, зад 13 движи. Зад 13, зад гърба му. А, така. Готов си. Зад гърба им, Стефчо. Давай, давай, Стефане, давай. Давай, Пламене. Давай, Крис, давай, давай. Дело взимаш и сас. Мар се пиваме. Добре, Мариане. Утре не искам да пиваш. Братно играй, тер дайлен за спа. Дай, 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 дай. Браво. Браво, дърбен дръгъл. Пламене, стъртигай. Добре. Пламене, стъртигай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Добре, взе се. Това си Илия, Илия. Стефчо, давай, Стефчо, помагай. Давай, тясно, тясно. Добре, Криска, степ, степ, степ! Идваме! Боме Пламене на спринт! Виж, Крис! Тепо! Айде, Пламене! Давай, по-смело! Добре! Давай, давай, давай! Колко тързив! Боби, стъпи! Боби, стъпи! Браво, Боби! Спокойно само, спокойно! Виж, виж, Пламене, реакция! Пламене, Крис! Мале! Давай, Крис, давай, Крис! Давай, Крис, давай, Крис! Ставаме, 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 топка там игра. Давай, Боби. Боби, давай, давай. Коко? Боби, дясно чуем. Добре, добре, отваряй. Отваряй високо връщите, високо горе, Крис. Крис! Високо горе! Още високо! Високо горе! А, така, още, още може. Още така. Крис, ти отивай! Крис, те събирай! Поко, поко! Ето човек е твой! Добре! Събирай вече! Добре, Боби! Викни ме, викни ме! Добре! Смело. Тръгай, тръгай, тръгай.
Evo i napred ne bih štiri. Graj, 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 graj. Terčo, davaj Leko. Terčo. Davaj Terčo. Igaj topkate samo. Dobre, igaj. Zemaš, bravo. Vidi da kombiniraš Marijana s Kris. O, ajde Terzo. Bravo. О, в главата ли го удари? Мелечкото. Сигурно му текна кръв. Да, да. Падаме. Смяна. 3-0 е, 4-0 е. Да, 4-0. Не познавам Марието. Да, добре. Кажи, че играха всичко ги скараш. Смяна! Юстев! Давай, поглед за него, стой! Бедача! Добре! Оби! Оби! Оби!
обърни, да се завърти. Дай дълбочина! Николов! Николов! Високо! Високо! Добре, Мария, добре, добре, добре. Как Мариан да изпълни, остави на Мариан. Предлагай се, Ков, предлагай се, Крис. Дай! Браво! Не. Ми радват са, че са изпуснали. Но вие нали сте тук на матч дошли? Гледайте малко. Гледам, ама тук мрежите. Друго иде! Да. Оли Стефане, ще взема така, така на мата. Оте! Аз нищо. Давай, напред, напред. Давай. Тепо! Давай, напред. Ох, че се наджаскаха. Не, спласкаха се. Мариан се ядоса. И сега какво ще бъде? Мияна, битва, ела. Давай, не пести усилия, давай, Тони! Отвори на сам, бе, на само отвори, не се забива. Боче! Браво, Камени! Добре, браво, Боби! Камене, добре! Браво, Тонка! Усилие! Браво, е! Добре, го! Давай, нарежди! Организирай се! Да
Тръгвай! Ухо! Тепчо, браво! Тепчо! Ниче, казах си, че е ротекса! Не, помоля, Стефане, та не трябва така да правиш. Браво!